Около 400 варненци се събраха на поредния 17-ти протест пред сградата на общината в морската столица. Дъждовното време не спря демонстрантите и в традиционния час те изразиха недоволството си, провокирано преди повече от 2 седмици от високите сметки за електроенергия. И днес те протестираха срещу монополите и настояха за промяна. За какво протестирате тази вечер? Аз протестирам по какъв начин се надуват фактурите на хората за отопление. Дали е сток или парно, понеже в града не се изпълняват проекти за топлоизолация. Всеки нов проект има проект за енергийна ефективност. Това нещо в града не се изпълнява или формално само се замазва работа, защото проектите са много точни и много хубави и трябва да се намали разхода за отопление около 50%. Това е, че трябва да се променят нещата. Че трябва да има хора в управлението народа. Само, че никой не начува и всеки си го тълкува по различен начин. Какво трябва да се изразява според вас тази промяна? Промяната ли? Промяната по начина, по който се управлява до момента. Трябва да се смени. И какво трябва да стане? Какво трябва да се смени? Аз мисля, че им стана на всички ясно. Те се опитат пак да навърнат в стартова позиция. Ще протестирам за едно по-добро живеене в България, за едни по-високи доходи, европейски, защото няма никаква разлика, по положение сме в Европейския съюз, заплатите и пенсиите в България са толкова нищожни и минимални. Лозунгът, зад който се обединиха голяма част от протестиращите, беше "Долу монополите, държавния е репета".